за безопасност на храните е решила твърдо да умъртвява тези животинки. Това е мръснишки опит за убийство на поминъка на хората. Ще ги вкарат в гроба, не само в болниците. Те болниците вкараха вече един. Бащата, възрастният човек, с бърза помощ. Служебната власт свиква извънреден епизоотичен съвет. Целта е да се набележат мерки срещу разпространението на шарка и чума по дребните преживни животни. Виждате, пристигна вече и мобилният екарисаж и се предприемат именно тези очакваните бързи мерки по унищожаването на заразата. Тя включва хуманно умъртвяване на стадото от 150 овце, при които е доказано, че има шарка. 2 милиона. Нищо не успяхме да спасиме. Днес трябва да спасиме животинките. Да покажем като общество, че сме солидарни. Локация в предишния ми пост, протест, да покажем, че цялото общество, обединено, е готово да защити животинките. Казах ви, ние изпуснахме държавата. Предадахме, а взеха я, частна е държавата. Взеха активите, взеха ни природните ресурси, всичко ни взеха. Дори душите ни взимат. Видяхте го, Пеевски купи 300 000 гласа. Това са като нашите дечица. Нека да покажем, че сме едини като общество, поне за това хуманното нещо, не за друго. Служебната власт свиква извънреден епизоотичен съвет. Целта е да се набележат мерки срещу разпространението на шарка и чума по дребните преживни животни. Огнища на двете заболявания бяха открити в Велинград и в района на Сливен. Георги Манев е в село Желю Воевода и ще ни каже започна ли вече унищожаването в мобилен екарисаж на стадо овце, при които вече лабораторно беше потвърдено заболяването от шарка. Добър ден, слушаме те. Здравейте, намираме се в село Желю Воевода. Виждате, пристигна вече и мобилният екарисаж и се предприемат именно тези очакваните бързи мерки по унищожаването на заразата. Тя включва хуманно умъртвяване на стадото от 150 овце, при които е доказано, че има шарка. По овцете, по древните преживни животни. Това, което се случва тук, направена е зона от 3 км, в която достъпът е забранен. Автомобилите се дезинфекцират, които преминават. Само след минути буквално започва и унищожаването на това стадо. Много трудно се разделят със своите животни. Това е нещо, което съвсем нормално коментираха собствениците. Те казаха, че няма да протестират. Ще бъдат обезщетени, но това, което се случва, трябва да бъде направено много бързо, за да не се разпространи заразата. Нека да чуем и техните коментари. Целият живот е носа животновъдство. Притесняваме се, както да не се притесняваме. Здравейте! Намираме се във Велинград. Това е стадото, вижте ги овчиците. Вижте само колко са пъргави. Видяхте ли го малкото аганте? Нашата власт с Българската агенция за безопасност на храните е решила твърдо да умъртвява тези животинки. Първо един апел от мое име, защото стопанина е притеснен човек. Апел за помощ. Много са земеделците в България, животновъдите също. На този човек в следващите дни и месеци, зависимост от това каква карантина ще му наложат, ще му трябва храна за животните. Ще му трябва фураж. Ще му трябват бали с сено. Това е апел към всички негови колеги, който сколкото може, 500 кг, 1 тон, с карантина число. Икономиката разрушиха. Здравеопазването разрушиха. Нас ни прогониха. Изгониха 2 милиона. Нищо не успяхме да спасиме. Днес трябва да спасиме животинките. Да покажем като общество, че сме солидарни. Но реално, в смисъл с действия. Ясно е, че всеки подкрепя през социалните мрежи. Но първото нещо, пак казвам, е храната за животинките. От утре се очаква да поставят карантина. Това означава, че да блокират достъпа, да не може да ги изкарва на пасища. И това означава, че той трябва да премине изцяло на храна, която няма да му стигне за повече от 2-3 седмици.
Нали, това, което е събрал като бали, това, което е събрал като фураж, и то ще бъде изчерпано. Затова, пак казвам, апел до неговите колеги. Изпратете фуражи. Ще оставим телефона, координатите. Тези животинки, за да оцелят след карантината утре, която ще бъде поставена, е необходим фураж. А утре, който иска да заповяда 7 часа, тук има посочена локация в предишния ми пост, протест, да покажем, че цялото общество, обединено, е готово да защити животинките. Казах ви, ние изпуснахме държавата. Предадахме я, взеха я, частна е държавата. Взеха активите, взеха ни природните ресурси, всичко ни взеха. Дори душите ни взимат. Видяхте го, Пеевски купи 300 000 гласа. В турби ги носи в ЦИК. Сега поне да се убедим за нещо, като децата, да видяхте лаганцето. Аз съм се занимавал 20 години. Цялото детство е минало с това са като нашите дечица. Нека да покажем, че сме едини като общество, поне за това хуманното нещо, не за друго. Здравейте, приятели! Реших да направя това извънредно видео, тъй като темата наистина е сериозна и трябва да се вземат бързи мерки. Видяхме, че Росен Миленов се е стекал на помощ и ще присъства утре на протеста в събота на 30 ноември 2024 година и призовавам всички българи, които могат да отидат утре от 7 часа да помогнат на българските животновъди в Велинград, на които искат да им унищожат стадото. Аз съм наясно, че където има стадо, където се сеят реколти, където храната се произвежда чиста и здравословна, то тези региони, тези места са независими от храна, могат да произвеждат своята храна без да имат нужда да купуват. И сега в момента искат да унищожат техния поминък, техната храна и да ги принудят и те да купуват купени млека, храни, месо и така нататък. Също така те произвеждат месо и мляко за много други хора, които също ще бъдат принудени да купуват от вносните вредни продукти. Нека да си притечем на помощ, приятели, и да спасим стадата. Доколкото знам, Ивелин Михайлов също е съпричастен, също помага за тази, така ще я нареча, блага за България кауза, полезна за цялата страна. Един от кандидат-депутатите на Величие, сега в момента не знам точно как се казваше, е отишъл да направи изследване на пробите от животните в Гърция в независима лаборатория, за което мога да ги поздравя наистина. Друго, което искам да кажа, също да поздравя и Пламен Пасков, който сега след малко ще има предаване, в което надълго и на широко ще обясни нещата. Той е ветеринарен лекар, запознат с нещата надълбоко в материята и неговото мнение е изключително ценно. Той е помагал и назад в годините на много други такива застрашени стопанства, за което наистина го поздравяваме. Ще ви приканя да гледате неговите предавания по темата. Той също е в подкрепа на тази така полезна за България кауза, да спасиме българските стада от умишленото им унищожаване от държавния репресивен апарат. Искат да унищожат единствените последни останали острови на производство на чисто българско истинско мляко, на местни продукти, на млечни продукти и така нататък.
Призовавам ви, приятели, нека да отидем и да помогнем на тези хора в беда и на техните животни, да ги спасим доколкото можем. Видяхме Росен Миленов, Ивелин Михайлов, други знакови лица, Пламен Пасков и така нататък са в подкрепа, така че нека този път да се обединим и да помогнем за спасяването на стадата. Това е мръснишки опит за убийство на поминъка на хората. Ще ги вкарат в гроба, не само в болниците. Те в болниците вкараха вече един. Бащата, възрастният човек, с бърза помощ. Вчера ли, кой ден беше? Хориха да го спасяват човека и той не се знае до кога ще го спасяват, защото мъката му не е свършила. Стресът не е минал, ужаса за тях все още не е свършил. Тия резултати, които са получени от Гърция, не помня, мисля, че от 100 животни взеха проби, всичките ли отидаха за Гърция, не помня, но поне за едно 70-80 животни пробите заминаха тук за Гърция. Където са направени вече. И които показват естествено много силен контраст с това, което разказваха нашите. Нашите, естествено, го казвам с кавички, да не мисля някой, че наистина ги смятам за наши. Напротив, антинаши са. Тоест, от това става дума за лъжа, бе, хора. Нищо ново не са измислили, бе. И само нашето количествено преимущество и само истината може да ни направи свободни, точно както е казано в една дебела книга под названието Библията. А тая истина сега ще обсъдим. И като едно тежко, но важно и според мен умно и дълбоко въведение към това, което днес искам да ви покажа, искам да споделя един материал на Тихомир Чергов. Град жива верига от протестиращи и овцевъди спря инспектори на Агенцията по храните, които трябваше да вземат повторни проби от овцете. Първите вече показаха наличието на чума. Стигна се до намесата на полицията, която осигури достъп до стопанствата. Пред екипа ни фермерите изразиха своите притеснения, че в случай на умъртвени животни ще получат малко средства и поискаха гаранция от ветеринарите, че пробите, които са взети, са автентични. Днес се вземат 105 проби от двете стада. 105 цяла кръв, 105 скромни проби и 105 тампонни. Всяка една от тях се посява по различен начин. Ще бъдат излъчени двама представители в двата екипа да наблюдават нашата дейност и след това цяла комисия ще приеме нашите проби, каза началникът на отдел БЕБ, Пазарджик доктор Николай Йовчев. Казаха, че 1500 евро ще плати ЕС на държавата, а ние ще вземем реално 300 лева. Оплака се животновъдът Димитър Илиев пред БГ ОНЕР.